последната брънка от веригата атентати, които трябваше да разгромят и погребат България. Планът се провеждаше по нарежданията на главното терористично командване. Първо трябваше да бъде убит цар Борис. Устрои му се засада, когато се връщаше от лов на завоя на един балкански проход – Арабаконак. Погребалната церемония на убития цар трябваше да се извърши в храм-паметник Александър Невски. И тук, при хвърлянето на църквата във въздуха, да се погребе цялото правителство, цялата държавна власт, елитът на България да бъде заровен под развалините на храма. Ако атентатът на цар Борис не успееше, следваше друг. Печалният жребий се падна на бившия началник щаб на армията генерал Коста Георгиев. При неговото погребение трябваше да се довърши онова, което не успя. ...25-та година. Велики четвъртък от Страстната седмица. В черквата Свети Крал опяват един генерал. Преди да завърши опелото, централният купол се сгромоляства върху главите на присъстващите. Загиват мнозина. Но нито един от министрите не е засегнат. Отървал се и царят, който бил на път към черквата. 9 юни знаеме какво става. Кървав, недемократичен, фашистски преврат срещу законното правителство на Александър Стамболийски. Харлаков слага главата на Стамболийски в една конска турба и я носи в София. Царя в този момент разбира, че Конституцията, която готви Александър Стамболийски в вилата си в Славовица, няма да влезе в сила. От друга страна, започват опасенията как ще реагира Комунистическата партия и най-вече как ще реагират левицата в БЗНС във връзка с преврата. Тогава се разбира, се създава матрицата на бъдещия атентат. Една група военни взимат властта по крайно жесток, на демократичен начин. Бият възстаналите привърженици на БЗНС, предимно и на БКП, създават, отпушват бутилката от духа и показват, че с насилието и с военни сили, с военна организация може да се постигне резултат. Минава тези събития, какво прави БКП тогава? БКП прави следното. След като тези военни тръгнаха и постигнаха своето, ние ще направим нашата военна организация. Нашата военна организация трябва да бъде добре организирана, добре снабдена, с специалисти и да се противопостави една военна сила на друга военна сила. Тогава се заражда идеята за атентата, като отговор на тежкия терористичен акт срещу правителството на Александър Стамболийски.